Ма къде е, бе, брат? Не го виждам. Ей, На там е. синята къща. Оцелен долу на първия етаж. Как не умирал е, брат? Какво става? Няма смисъл да са бием с тея, май. Искате ли да ги крашнем? Добре, Аз нямам проблем. Ми яритвит. Мяре. Дилнете това са ще е на Макс. интересно. Видим кой ще оцелее докато Къде си ни? там. Булс на Макс. Айде. О, не. Това не ми харесва. Какво? Мерси за граната, брат. Как граната, бе? Добре, Излизам с граната от джоба. Ха. Ай, пъч. Не бе, аз някакси излизам от колата с граната. Кога съм я отворил, кога съм я Това пуснал? ако го бях направила аз. Ти не го мисли. Това беше, мислех, че е смоук. Type shit.